В света има много жени, но част от тях са доста мистериозни, доста загадъчни, които всъщност не може да ги разберете какво искат от вас на пръв поглед. Но за тях, приятели, се крие доста по-голяма мистерия и загадка, отколкото вие може да си представите. Какво са направили тези жени и защо са толкова опасни и всеки се страхува от тях? В това видео, приятели, ще чуете едни от най-опасните жени, които съществуват на нашата планета и са съществували. Аз съм Айхан Фая, приятели. Ако накрая на видеоклипа сте сметнали видеоклипа за интересен, образователен, бих радвал за един лайк и абониране с камбанка. Желая ви приятно гледане! Бандата на Ла Катрина. Тя е приличала по-скоро на смъртоносен ударен екип, ръководен от една от най-страховитите жени, лидери на банди в историята. Трябва да се заровим в корените на синдиката, в живота и мечтите на Мария Ескивел. Корените на Мария са доста скромни. Тя израства в Тепалтепек като дъщеря на животновъд и домакиня. Мечтите й са били съвсем необикновени. Тя не се е интересувала от обичайния път на образованието и обикновения живот. Затова през 2017 година тя остава зад гърба си спокойно си родно градче и намира своето място в картела, по-известен като Цинг. Между 2013 и 2015 година този картел избухва на сцената, спечелвайки си репутацията на най-големия и най-опасен мексикански картел. Те са владели 75% от щатите на Мексико и влиянието им се е прострело отвъд границите. Все пак те стават глобални, не са някаква обикновена банда. Те са се издигнали от пепелта на картела Миленио, като са се превърнали в съвсем нова порода организирана престъпност и затова са наложили бруталните им тактики, интензивното насилие и хитрия трафик на наркотици. А това, което ги прави толкова опасни, е, че те са обърнали сценария на начина, по който обикновено се осъществява трафикът на наркотици в Мексико. Те са толкова силни и богати, че не се страхуват да се изправят срещу други големи картели и дори да предизвикат мексиканските власти и не се спират само на едно място. Тази банда се разклонява, като се занимава с всичко, от изнудване до пране на пари, отвличания и трафик на хора. Но нека се върнем към историята на Мария. Нейното посещение става чрез връзката и с член на бандата, Мигел Фернандес, който очевидно е бил голяма фигура в този картел от ново поколение. Тя е жадувала за власт и пари. Тя се е издигнала много бързо в картела. Парите са се изписвали в нея и тя не се е притеснявала да ги показва в социалните мрежи. В публикациите си често е заобиколена от оръжия, сякаш е готова на всичко и дори си е била избрала ново име – Ла Катрина, което е знак за емблематичната фигура от празненствата по случай Деня на мъртвите в Мексико. Но това е било само началото. Ла Катрина не си е губила времето, тя се е вмъкнала в групата. Но тази група е била само с жени, които са били малко странни, но са изглеждали много добре. Те са използвали наивното си поведение, за да ловят и обезвреждат членове на конкурентните банди. Тя обаче не се е задоволила само с това да бъде част от групата, а искала да я води. Така Ла Катрина поема ръководството на този отряд за убийства, превръщайки го в нещо, което прилича по-скоро на самостоятелен мини картел. Този екип е извършвал всевъзможни незаконни операции, убийства, изнудвания и отвличания, превръщайки Ла Катрина в един от лидерските картели. Не забравяйте, че това се е случвало по времето, когато Ел Менчо е един от най-издирваните наркобарони в света, а най-добрите му регионални лейтенанти като Ла Катрина командват. Напрежението стига до точката на кипение за картела на Ла Катрина по-рано от очакваното. В смразяващ обрат на събитията през октомври 2017 година мексиканските правоприлагащи органи се оказват в засада, устроена от отряда на Ла Катрина. Докато изпълнявали заповед, водещата група наемни убийци от картела Ново поколение, те са организирали тази засада в община Агилила в щата Мичоакан. 13 полицаи губят живота си, а безброй други са ранени, тъй като полицаите са изправени не само пред пламъците на собствените си горящи полицейски автомобили, но и пред смразяваща истина, че именно Ла Катрина е дърпала конците за това нападение. Кървавите ети.
Кървавите ети се появяват в отговор на възхода на бандитската култура. В Лос-Анджелес през 70-те години на миналия век те се отличават с това, че те се откъсват от обичайните роли на половете в организираната престъпност. Въпреки че първоначално те започват като група, фокусирана върху мъжете, появата им е сериозна промяна в динамиката на бандите. Тези жени показват, че не само просто са помощници на мъжките членове на бандата, а участват пълноценно в престъпния свят. Всъщност те са можели да бъдат дори по-брутални и опасни от самите членове от мъжкия пол. Изненадващо е, че всъщност бандата първа е създала своята собствена женска група. Това става през 1971 година, когато Бони Коолс прави първата стъпка към интегрирането на жените в организираната престъпност в САЩ. Целта на създаденото от нея звено е да осигури убежище за афроамериканските момчета. До голяма степен тя имитира структурата на бандата на Уилямс. Избраното от нея име бързо се е наложило и се е превърнало в стандартен термин за всички жени. Жените не губили време. Те са създавали своя собствена група. През следващите 40 години и двете престъпни сили формират различни групи, предимно женски или смесени, които продължават да действат в цялата страна. През 70-те години на миналия век те започват да разпространяват влиянието си в Лос-Анджелес, въпреки че има по-малко членове в сравнение с Крипс. Това ги потиква да увеличат усилията си за набиране на нови членове, който им спечелва репутацията на доста агресивни. Подобно на съперниците си, те обръщат внимание на наркотиците, когато през 80-те години на миналия век сцената е залята от крек кокаина. До началото на 2000-та година те имат повече от 20 000 членове в цялата страна. Животът им е изпълнен с наркотици и насилие и също като мъжките си колеги те имат свой лидер. Главният кръвен естет. Едно от най-поразителните неща за тях е начинът, по който привличат своите нови членове. Това до някъде прилича на това, което са правили и другите банди, но обранците преминават през ритуал, при който съществуващи членове им нанасят много здрав побой. Това е тест за лоялност и издръжливост, с който се проверява дали новите членове наистина са отдадени на бандата. И макар че конкретните роли на жените могат да варират в различните банди, в наши дни жените поемат подобни отговорности и проявяват същата агресивна природа като мъжете. От всички женски банди в света, те са с най-много тежки престъпления. Те наистина оправдават името си. Те разбиват мрежа за разпространение на наркотици, която всъщност е ръководена от две жени от групата. Цялата акция стартира през януари 2009 година и се разиграва в продължение на няколко месеца, като операцията окончателно приключва през юли 2009 година с арестуването на 43 души и обиски, в резултат на които са иззети големи количества незаконни наркотици, оръжия и пари в брой. Те основно са проправили път нагоре, като вършили всякакви незаконни неща в бандата, докато не пробили тавана на наркооперацията, която е печелила $2,6 милиона. Да, след като полицията ги разтърсва, цялата идея за жени, които поемат отговорност в света на наркотиците, определено повдига вежди, тъй като полицаите ясно са показали, че те стоят зад огромната мрежа за наркотици, която всяка седмица е прибирала около $50,000. Експертите, които изучават бандите, признават, че жените наистина заемат ръководни позиции в бандите, но нека бъдем реалисти, да има банда ръководена предимно от жени като тях е доста необичайно. Бандата в Газа. Това е бандата, свързана с една от най-насилствените банди в Кения. Бандата Газа се появява на сцената като голяма престъпна група, която започва да действа в Кайола около 2012 година. Интригуващо е, че тази банда е имала почти еднакъв брой членове от мъжки и женски пол, като последните са формирали своята собствена малка групировка в рамките на по-голямата банда, за да извършват незаконни дейности. Но нека първо да се запознаем с историята на бандата. Името Газа е взето от Портмор, място в Ямайка, известно с подобна банда, която е извършвала много кражби и убийства в района под командването на ямайския изпълнител, който е арестуван за 2 убийства, незаконно притежание на огнестрелно оръжие и въоръжен грабеж. И така, това е основната история за началото на бандата в Газа. С течение на времето те се замесват в поредица от убийства и грабежи в Исланд. Бързо използвали оръжия дори при най-малка провокация.
В доклад на Националния център за изследване на престъпността се посочва, че Кайоле, квартал в Найроби, е станал изключително опасен заради дейността на бандата от Газа, като отвличания, незаконна търговия с оръжия, изнудвания и въоръжени грабежи. За тази банда всяка възможност за бърза печалба се смята за честна игра. Някои от тях дори си признават, че са нападали и убивали полицаи, за да откраднат оръжията им и да извършват още нападения. Това предизвикало интензивни полицейски акции в техните райони, които често завършвали с жертви. А вие всъщност знаехте ли за тези жени, приятели, или поне за част от тях? Ако сте знаели, бих се радвал долу в коментарите да видя вашето мнение. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие, приятели. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!